Колко високо ще дигаш е важно. Дигни го, Иване, дигни му е, Иване. Дигни му една височина. Височината на платформичката тя няма да е много висока. Колко ще са? Те са ми реално толкова ще е висока предполагам платформа. Да, тия гумичките колко ще са? 13 цова са. 13 цова са гумичките. Колко ще е висока? Ти не значи, ако цилиндра ще е по-ниско, какво ще стане? Първо с... И аз да станем до количката, Деско. Изпрей си ръцете напред сега. Не, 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 не ги подпирай. На нивото, е тук на мишници си, на нивото. Значи е тук трябва да се чи. Дръжките. Да, да. Ако е там, ако е там, само да видя, ако паниш, няма да се удря в него. Няма да се удря в него. Не, не, може, може да подпира с гърди, бе. Да подпира с гърди може, бе. Мисля да са по-ниско от и да не са... После, ако нещо пак не е удобно, може ли да се качат горе? Смисъл? В смисъл, ако тук те не са ми удобни, може да ги да, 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 да. Но и те и сякаш не е лошо. Да, не е малко висока. Е, се висока е, вижда, ама... Реално не. Аба, реално не е, защото... На нас не трябва да такова. Защото утре други ден...